Здравейте хора, аз съм Си и днес играем в Viability World и тук се установихме да живеем. Имаме честове, намерих супер яка мина, имам 11 диаманта, имаме всички. Ето тук е мината, надолу. Чух зомбита и реших да отида по-натам и намерих супер яката пещера с много работи. Още не съм я доексплорнала цялата. Много е голяма и направо. И този епизод мисля да построя една малка къщичка, докато не дойде и Аесли, защото тя в момента не може да дойде. Една малка къщичка, защото като сме навън винаги дойде някой крипър и ме гръмне. За трети път ми се случва. Тук сме си затворили едни коне. Има 3 кончета, 2 бели и някакво, не знам. Точесто. Добре. Сега ще започнем ето там да правим една малка къщичка. Пък и там ще направим и аз горе-долу тук съм изравнила малко. И ето това. Мисля да го направя като малко езерце, защото все едно някакво корито, не знам, много яко. И сега мисля да пристъпим към къщичката. Също ми се падна и от едно зомби морков. Не морков, картоф. Ето картоф имаме. Ако ми се падне и зомби и морков, направо ще бати якото. Но имаме си картоф. Ще може да си направим градина и всичко. Добре, да пристъпим към къщата. Окей, почваме. Ще е някаква по-малка къщичка, защото, колкото първата къщичка, някаква малка рандом. После ще направим някаква по-яка и аз имам планове да направим някакво малко село, около него някакви сгради огромни небостъргачи, като град. Нещо такова. Ще го измислиме. Добре. Толкова ще бъде голяма къщата. Колко? 5 на 3. Не кой знае колко голяма, но все пак не ни трябва повече. За сега. Добре, някакви материали, може би. Така. Стъкло. Ето така, тук има стъкла. Тук може би. Ето така. Тук едни вратички. Да. Така ще бъде, но ще трябва да направим още вратички, да не се връщаме всеки път. Добре. Да. Сега тук ще бъде вратата. Как да смислим? Така. И тук вратата. Повтаряме от тази страна. Сега така. Следем малко. Стига де. Окей. Сега така. Да.
Това може би ще представлява къщичката. Чакайте. Така. Сега да направим един покрив. Малка къщичка, някаква рандъм. Да, и тук по едни бутони. Тях не ни трябва крафтинг тейбъл. Добре. Още малко бутони ще ни трябват. Да, още един. И да, това ще бъде основата на къщата и сега покривче да направим. Ще направим един крафтинг тейбъл. Така. И сега да започнем с покрива. Става вечер, човека. Добре, сега тук. Упс. Добре, някаква стълбичка си правя. Така, тук покривчето. Мръз да се слагам стълби, защото понякога се бъгват и тъпо някакво. Добре, така. Сега от тази страна. Има един заек тук. Не знам какво прави. Трябва да си намерим още един и може да си направим нещо като фермичка. За зайци. Също и в близост има и прасета. Ще си направим ферма. What the fucking... Не, моля ти. Това ти гадното зомби, много е гадно. Мари бе, малко зомби. Има си армор. И аз имам армор. Имаме доста айрон, нали ви казвам. Не, мразя го. Жорето. Жорето ми гръмна честовете 3 пъти. Това гадно жоре. Има и там още едно жоре. Много ги мразят тези крипъри. Добре. Така. То крипър тук обикаля. Ох, има 100 крипъра там. Ох. Сигурно пак ще гръмнат нещо, защото... Сега правим... Не, моля те, не се качвай тук. Защо? Каден шибан крипър. Мразя те крипър. Добре. Не направя кой знае какви щити, но като ти гръмна чествате е супер гадното. Що... Особено ако загубиш някакви айтеми е тъпо. Добре, мисля, че ще ми стигна толкова стълби. Така... Така.
Махна този крафтинг. Няма кал. С такова ще се изкачваме. Добре. Това Жоре първо трябва да го бие, защото ще дойде и докато лежи ще ме гръмне. Аз ги знам какво правят. Не гръмни, моля те. Много добре. Лягай, спи. Просто съм тъпо. Добре, къщичката. Тук е доста яка. Я виждам. Да, и сега ще направим и покрива и готова. После ще направим също и езерцето. Добре, те изчадия да нагорят. Ето горе те изчадия такива. Добре, къщичката. Много готена. Само да я доправим. Имам стълби. Ще ми трябва и такова дървценце. Така. Ендерман. Трябваше да го убия за Ендер първо. Къде си, негро? Не знам къде. Добре. Трябва да си направим после слабове. Да, така. Сложим стълбите. Окей. Малко да раздвижим покривчето, да не е така някакво само с стълби. То пак си с стълби, да, ама. Ето, като се бъгне стълбата, много мразна. Окей, да сложим, да си направим малко слабове. Окей. Видим как изглежда. Да, супер е. Кеф има. Да махнем това. Да, сега да оправим също и ето това и е вече завършено. Да също да я направим врата. What the fuck? 3 врати! Мога си като това го забелязвам току-що. Че като направиш да 3 врати. Що са ми 3 врати? Добре, сега да направим това. Така. Така. Ще си направим още малко стълби каменни.
Окей, тук ще дигнем пак някакви скелета. Така. Да видим как изглежда. Може би ако е ето така. Да, може би така повече ми харесва. Да, така по-яко. Някакво. Да, така е супер. Така да направим от другата страна така. Така. Тук да сложим опорите. Стълби. И да, къщата е завършена вече. Малката къщичка. Ще си сложим легла. Може да си сложите двуетажни. Тук честове горе. Има място за честове. Да, пък и за първа къща е добре. Пък ще започнем да правим и други по-големи и да. И сега това ще го напълним с вода. Само да си оставям материалите. Да. И тези два честа вече започнаха да се пълнят напълно. Лопата ще си вземем. 2 кофи с вода. Да си направим такова за вода. Добре, и сега да започнем да запълваме. Да, ще стане някакво яко езерце. Около него ще направим и други неща. Добре. То не е много малко, де това езеро. Ще стане голямо. Може би ще го качим до ето този блок. Ами да, хора, ще продължавам в същия дух да запълвам това пространство с вода и след малко се връщам. Добре, хора, направихме езерцето. Вече е готово. Около него ще направим къщи и тук. Махнах честовете и леглата оттам. Довършихме къщата и я обзаведох, т.е. сложихме всичко нужно. Тук 3 легалца, защото Аестле живее с нас. Айтемите, честовете, печки, крафтинг тейбъл, всичко точно. Направихме всичко, което ни беше за задачи. И мисля да приключвам клипа. Надявам се да ви е харесал и чао!